Need for Speed No Limit епизод 7. Кла сери? О, здравейте, както виждате, тук имам поща. Ето, това е бонус репутацията. В момента ще отидем на клас серия и ще вземем някой чаптър. За сега съм си харесал Нисана. Ето, да влезем в Нисана. Ето, 97%. Ако не се лъжа, трябва да е последната мисъл. 6 от 6. Както виждате горе, чаптър 6 от 6 и наградата е гума. И когато я вземем, с това затваряме серията. И с това динахме 85-ти левел и отключихме новата част в синглплеер и затворихме тази серия. И спечелихме наградата. И продължаваме към следващата серия. Още една серия затваряме, тя е серията с Subaru. Много коли, много коли. И тази серия е затворихме и си взимаме наградата. Айде затваряме още една част, част първа на Toyota Supra. И взимаме награда злато. И с това затваряме първа част и взимаме наградата от злато. Ето е наградата. Айде затваряме и част трета.
Айде, тази част затворихме. И взехме 40 злато. Айде, четвърта част затваряме и вземем златото. Казваме се златото. И последна част затваряме. И трябва да вземем голямата награда. Затваряме чаптера и вземем голямата награда от 100 злато.